Вижте Данчето Благоева, Наско от БТ, Ячо Заберски в една малко необичайна репетиция. Последна репетиция, здравейте. Така, какво си избрахте да пеете, защото в четвъртък не ми казахте? И сега няма да ти кажем. Как така няма да ми кажете? Ами, още чакай, рано. ние сме дошли да репетираме? Не, дошли сме да се видим. Последна репетиция. Чакай, това е неуважение. Не е това вярно, е неуважение към институцията. Не е вярно, маестро. В никакъв случай. Данче, нали сме дошли да репетираме песен? Аз... Не ли вярваш с нас, че ще се справиме? Безкрайно ви вярвам и безрезервно. Четвъртъка ти казах, че ще направим една изненада. И все още си мисля, че трябва да бъде изненада дори и за тебе. Почва да ми става интересно. Затова казвам, нали... И почвам да се усмихвам. Не бива да се съмняваш, това, което Данчето каза. Ще има... Вокално изпълнение. Вокално изпълнение, заедно с групата. Трябва да бъдеш сигурен, че всичко ще бъде окей. Малка част от изненада. Добре, а Данче, ами ти? Заедно, ние сме неразделни. Влиза в групата. Добре, нещо за изпроводяк няма ли да си изпеем? Спри ме си, отивай. Ще ми бъде тъжно. Ще ни бъде тъжно. Да, взаимно. Ще ни бъде тъжно. Без твоите наставления. Данчето Благоева ще има шанса да пее на сцената не само с Наско, а и с цялата рок машина БТР. Аплодисменти за БТР, Данчето Благоева и нека бъде рок-н-рол! Утрото е влясно, носи градски шум. Празно е леглото ми, сили нощен сън. Сегашняте вълшебство срещна ми за миг. Буден аз сънувам ти, накараме да чувствам днес най-прекрасното. Да знаеш, сега ми огнени очи, като слънце ти да си, като слънце ти да си. На този слънчевия ден лицето ти е все пред мен. Съм ти ми обеща, наша да е пада нощта. Сякаш няма какво вълшебство има между нас. Така ли е? Тук ли сте? Буден аз се чакам, ти накараме да вярвам днес най-прекрасното. Цвете от луната ти, ако желаеш, ще откъсна за теб. Без да знаеш, сега ми огнени очи, като слънце ти да си, като слънце ти да си. Ръцете горе всички. We sing a song for the broken hearted, the silent prayer for the faith departed. Just a face in a crowd, you're gonna hear my voice and I shout it out loud. It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live when I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway. Like when you said I did.
за Наско, за Данчето, за БТР. It's my life. Това е нашия живот и той си е в нашите ръце. Славчо искаше да каже нещо, нали така? Да. Къде? Обаче аз ще си взема бързо микрофона, за да му дадем възможност. Славчо от БТР. Всъщност всички от БТР. Всички от БТР добре дошли при нас. Даже и Тонто от Ахат, Антоний Георгиев, също наш много голям приятел. Момчета, кой иска да каже нещо в наша подкрепа? Остане ни малко време да убедим зрителите да бъдат с нас. Разбира се, всеки от нас може да каже много за това колко е хубаво да правиш добро. Група БТР от 1993 година се занимаваме с благотворителност. Помагали сме много домове за сираци, в частни лица също така. И винаги това носи две настроения. Едното много голямо щастие и същото време тъга, че не можеш да помогнеш на всички хора. И затова смятам, че с великолепната шесторка можем да обединим усилията си и да помогнем на страшно много хора. Дошло е време да спрем да сменяме дограмата на домовете и да носим нови мебели и нови шоколади, а по-скоро да намерим семейство за тези деца. Тончо, ти искаше да кажеш нещо? Заповядай. Аз също имам малко момченце, което за радост има в сравнително нормална среда, но се надявам, че по-здравото поколение, към което вече и аз се принадлежа, може да даде чудесен пример на по-младите с едно умерено, зряло, позитивно отношение към всички млади, които имат някаква възможност да помогнат на децата и по този начин да обединят усилията на всички поколения за тази благородна кауза, която вие представлявате. Благодаря ви. Заповядайте, седнете. Уважаеми зрители, ще чуете. Данче, извинете, мамата последно, но... Те за първи път на нашата сцена имат предимство. Повече от 2 месеца влизаме във вашите домове, падаме на колене и се молим да пратите СМС на 1021. Но искам да знаете, както си говорихме с Ани, ние не сме просяци. Прекалено благородна е нашата мисия, за да се притесняваме от това, че падам на колене пред вас. Факт, че нашата мисия е толкова благородна, че имахме такива видни гости тази вечер. Виждате госпожа Цачева, колко кметове и пропуснахме господин Евтимов на община Триадица. Също е тук сред нас. Моите приятелки от Жени ГЕРБ, които тук подкрепят всички нашата мисия. Ако ние не гласуваме и не успее нашата мисия, аз вярвам, че тя ще успее, знаете, че тези деца, когато навършат 18 години, остават на улицата. И тогава те ще влезат в нашите домове, но не с добри чувства, а като крадци, защото те трябва да оживеят по някакъв начин. Нека не позволяваме това. Гласувайте, за да успее нашата мисия. 10-21. Благодаря ви. Още повече, уважаеми зрители, благодаря ти, Данче. Виждаме, че сега цялата държавна администрация е добронамерена. Нека да дадем началото, нека да покажем, че можем, че ние сме гражданско общество тук в България. След малко ще чуете дует 4, едно специално изпълнение на рок класиците от група Сигнал. Очаква ни обращението на Митко Бербатов, който заби цели 5 гола в един матч. Това се случва едва за 4-ти път в висшата английска лига. Но Митко няма да говори за футбол, той ще говори за нашата мисия, защото и той е посланик на добра воля на УНИЦЕФ. Но това след малко. Ще се видим след кратка пауза. Останете с нас!